Честванията, посветени на 141-та годишнина от подвига на Христо Ботев и неговата чета, ще започнат на 26 май с концерт на едноименния площад във Враца. В програмата тази година са включени някои нови инициативи, каза заместник кметът Петя Долапчиева по време на третото заседание на Ботевски организационен комитет. Някои от новите събития, които до този момент са пристигнали при нас и ние сме заложили в програмата, са изложбата на редки и ценни книги, като изложба коментирахме на второ заседание, младежката дискусия в духа на Ботев, за която се радваме, че вече открихме и спонсори за наградите, представяне на книгата «Разкажи ми за Ботев», изложбата «Христо Ботев и българската филателия», с стихове и песни по Ботевата алея, интересно младежко предложение, и изложбата «Светът на българския войн». От календара с предвидените прояви са отпаднали някои дългогодишни инициативи, интересът към които постепенно е намалял, като например литературно четене на български поети и писатели. В програмата тази година остава 21-я национален литературен конкурс за стихотворение и есе «Живеем в земята на Ботев» и 55-ият конкурс «Рецитал за изпълнение на Ботева и възрожденска поезия». По традиция походниците ще бъдат изпратени на 27 май в 10 часа, ден по-късно симфонията Враца и дамски хор ще изнесат концерт в пещерата Леденика. По традиция кулминация на честванията ще бъде тържествения митинг Заря в памет на загиналите за свободата на България вечерта на 1 юни и всенародното поклонение на 2 юни. Под въпрос обаче остава възстановката на боевете на върх Околчица. Кметът Калин Каменов бе категоричен, че се търси вариант за нова трупа, която да пресъздаде събитията по интересен и различен начин.